Представете си учебна стая пълна с първокласници. Усмихнахте се само при тази мисъл. Хайде сега да ви кажа, че всяко трето или четвърто дете в тази класна стая е с наднормено тегло у нас. Такава е жестоката статистика. Затластели, обездвижени, забили носове в екраните. Такива ли са децата ни и как да променим тази плашеща картина? За това ще си говорим днес с диетолога доктор Мария Николова. Заедно с нея изгледахме епизода на Попитай лекаря, където детското хранене беше основен акцент. Здравейте, доктор Николова. Много се радвам, че точно с вас ще обсъдим детското хранене, което за мен е доста наболял въпрос. И много обсъждан, но и много наболял, за голямо съжаление. Здравейте. Така е. Утрото се Днес се познава по заранта. Точно Тоест... така. Ето и първият ми въпрос. Всяко трето или четвърто дете на 6-7 години е с затластяване. Кой носи най-голямата отговорност? По мое мнение, отговорността пада върху семейството, родителите и бих казала разширеното семейство. Най-вече наш... разширеното семейство. Така, защото в нашите сбирки много често коментираме научни събития, ролята на загрижени баби, дядовци, лели и всякакви други хора, защото, които участват в отглеждането на детето, защото любовта много често тяхната се изразява в задоволяване на различни капризи които естествено са свързани с прием на добавени захари, пържени храни, наситени, трансмазнини. Нещо още интересно по отношение семейството като проблем, освен нали, това, че а, понякога, особено в летните вакансии, децата са връщат с 5, 10 или 15 кг повече от една лятна вакансия, нещо да са върнат отслабнали. слабнали. А, Само това... Това, в нас имаме една бригада но от една бригада се върнах с 8 кг отгоре от памит, от грозде. Значи, смятайте колко грозде сме изяли. Не е невъзможно човек, когато си почива, когато се наспива, когато му се предлагат най-любимите храни да му се случи това. Това ми е най-рязкото качване на килограми. И а, си през другия, другия проблем е новия нова формат на семейства. Да. Много често а, имаме а, няколко различни родителя. Децата, понякога го виждам и в моята практика, прекарват известно Точно. време при единия, при другия родител. Няма съгласие по отношение, начин Не на хранене. Не иска да угоди на детето, да му предостави повече възможности? Да, по-хубава храна, или по-разнообразна, или по-вредна. Има проучване също по отношение, защото започнахме с малките а, деца, че вместо в а, хр... семейства с по-висока доходност, а, децата да се хранят по-добре, даже напротив, а, където има най-високи доходи, се че децата получават най-много, казвам го в кавички, да. защото няма забранени да. храни, има забранени количества от забранените храни. Така, че и високата образованост и високата а, доходност не са гаранти за това, че детето няма да бъде с ненародно телесно тегло. Напротив. По статистики, българските деца са така начални позиции в а, много повече от другите прекарано екранно време пред а, мониторите и смартфони, и телефони, и всички останали а, устройства. Лошата диета ли обездвижването е по-сериозния проблем? А, те са взаимодопълващи се, да. но особено в детската възраст е от изключително голямо значение а, достатъчната физическа активност. За подрастващите ние искаме да имат поне 2 часа а, така сериозна физическа умерена активност, по възможност на открито защото това също профилактира, да. превентира и проблема с очите. На следващо място точно това прекарване, защото те сега какво правят? Пак стоят на открито, само че един носи телефон и още 7-8 стоят отгоре от него, около него <laughs> и това е форма на игра. Аз също съм майка и много често така съм си правила социален експеримент и ми е било любопитно дали било по време на ски вакансия или по време, когато трябва да сме много активни да се движиме, mm -hmm. С други деца се запознават и започват, те независимо от езика, който говорят, са, много бързо се намират и започват да прекарват времето си, Пред, а, гледайки екрана. Така да. че физическата активност е от изключително голямо движи, значение, не е само за поддържане, на играта, но и в игри да се промени. <сък> Живеят в едно модерно, грешно разбираемо време, бих казала аз, което. Корно се различава от нашето, за съжаление. Така, И ние но... самите правим тази голяма разлика. Като но, че ли децата не е чак толкова? Но... но аз движението го свързвам с, с още нещо, защото движението развива малкия мозък. Движението развива координация, баланс, ловкост. И ако се <мжи> върниме не много назад в по-стари времена, примерно в академиите, така наречени в Древна Гърция, не само са учили математика, но те са ги учили на бойни изкуства не само в Гърция, но да има и адекватна физическа активност. Същото е и в всички реномирани колежи. Не случайно хората печелят спортни стипендии. Слагам акцента върху движението, защото много често съм чувала детето ходи на няколко езика, на няколко музикални инструмента. Кога да го и на спорт? Те имат един много дълъг работен ден, свързан с първа смена, втора смена, няколко типа урока, подготовка за следващия ден. И ми прави впечатление, пак го казваме от практиката, кое-кое да скипнем, кое-кое да пропуснем с заниманията с Да, обаче, за да голямо активност. съжаление, колкото и, а, нали, да е, да звучи простичко, но като че ли спорта е нещо, което не трябва да се скипва, защото точно това движение, за което вие говорите, Здрав дух, здраво тяло Точно, и смятам, че това е от изключително значение да се подчертае, че развитието, цялостното, физическо, духовно, емоционално на детето, а, ментално, във всяка една друга посока е свързана с достатъчно движение и физическа активност. Ако храната можем да я контролираме не само в семейството, знаем, че се работи в а, много посоки по отношение... Наредби, които да контролират организираното хранене от най-ранния да. възраст в Ясли, в детски градини, в училища, се в България, националният център по опазна, обществено здрави и анализи, издава сборници, издава наредби контролират са лавките. Но в крайна сметка ние не можем да а, задължим с наредба а, в семейството детето да закуси сутринта, да ни тръгва гладно. Не можем и с наредба да задължим родителя да стимулира, да осигури достатъчно физическа активност. Това е много частна връзка между родител и Подчертавам, достатъчния сън, да. режима на труд и почивка, сън и бодърстване, който ние някак си го подценяваме в тази ранна възраст, защото често чувам децата заспиват с таблети, лягат си в малките часове, за различни възрастови да, грифи. всичко е много объркано. В един момент, говорейки така, се оказва, че децата живеят по изключително неправилен начин голяма част от тях не слагам, всички да, да. под, под, под общ знаменател, защото има много родители, които се стараят, изискват и настояват децата им да живеят по здравословен начин, т.е. да живеят здравословно, да се хранят и да спортуват. Сега обаче ми се иска да се спрем така на едно видео, свързано с солта и с захарта, което беше излъчено в епизода по Питай лекаря. Да го гледаме и след това да го коментираме.